Какво става, бе, майна? Търся си работа, какво става? Ти знаеш ли, че думата работа идва от род? Искаш да се продаде свободата ли? Не, брат, просто не искам да живея повече с майка си. Какво? Чушки или музика? Аз пък си мислех, че ти е окей с майка ти, братле. За какво се изнасяш? Чушки или музика? Чушки! Аз не искам да съм роб като тебе. Затова започнах собствен бизнес. Окей. Това не винаги е лошо нещо. Да си да ми сложиш крем на краката! Това майка ти ли беше? Крем на краката! Абе ти чуваш ли ме, когато ти говоря, бе? Ей си, айде. Братле, сетих се за супер добра бизнес идея. Значи никой до сега не се е сетил да разхождат котки. Те разхождат кучета. Аха, наясно ли си, че котките няма нужда да се разхождат? Как така? Сега държим животните в клетки ли? И може би и дърветата в музей. Много робско мислене, споко ще стане. Само да метна, ти визуализираш с въже да ги разхождаме, нали? Не така просто да ги оставим свободно да пасят. И до сега съм имал само една клиентка и не съм виждал котката. Звучи като много успешен бизнес модел. Вярвам ти. Ще стане. Усещам сарказма. Маската е супер яка. Искам да ти кажа, че това е страхотно начало на нашия бизнес. Тя къде е сега? Мисля, че ми каза, че не се връща от чужбина, ама не съм много сигурен. Исках да дойда да проверим дали всичко е наред с котката. Дали е жива? Братле? Да, Маска, снимала ли се някога без слънчеви очила? Тя е сляпа, братле. Но това я прави още по-яка. Гроздата се усеща, братле. А знаеш какво друго се усеща? Брат, стига да обръщаш внимание към пениса ти, не е толкова голям. А ти откъде знаеш, бе, братле? Лятото, на язовира... Водата тогава беше 17 градуса. Тая котка има ли име? Бъни, Бобчо, Бобо, Мишо. Може да носи твоето име, не съм много сигурен. Тила, не! Братле, просто исках да си оставя феромоните. Те слепите мацки имат по-голямо обоняние. Не, имам предвид вратата. Ако котката е избягала... Ти остани тук, аз сега идвам. Той се е ютията. Мац! Мат! Мяу! Брат, търся една котка, случайно си я виждал. Да сте виждали една котка да слезе от входа? Не. А как изглежда тая котка? Също не знам, брат. А ще има ли награда с тая котка? Не тия, брат. Бобчо! Бобчо! Това миризма много бе. Цялата къща мирише на тъшаци. Това е последния път, който няма момче да ми гледа котката. Кой е там? Ще стрелям! Искай ми акъла. Ела, мами! Ела тук да те погаля. Ела. Ела тук. Ела, мама. Ела. Айде тук. Айде тук, ела да те погаля. Айде, мамо. О, как ми липсваше. Ой, на мама, момчето. Ти си взел да оплешивяваш? То сигурно не те е хранил. Чакай. Ето, ела да си хапа. Айде, хъпни. Хрус, хрус. Хъпни, мами. Хрус, хрус.
Ни малко. Айде, мама. Браво на момчето. Браво, браво. Брат! Котката! Намерих я! На дървото е. Момичето! Тя се е прибрала! Ти си по-близко. Брой се да хванеш. Хвани я ти! Как аз? Ти си по-близко. Брой се да хванеш. По-бързо котката ще избяга. Хубаво, че имам котичка храна в брадата. Хвани котката, хайде. Не ходиш на фитнес. Тригни се. Тригни се малко. Оле! Оле! Брат, стой там, е сега идвам. О, ти си прибрала. Да. Аз съм изненадан. Защо звънна? Как ти мина пътуването? Много добре. Като изключим, че на терминала в София взех един чуш куфър. Хвани се за мене, брат. Внимавай по ловера! Внимавай по ловера! И ми викнаха такси. За малко беше, братле. Спасих ти живота. Само да сме наясно, аз бях в тази ситуация заради тебе. Мамо, момчето. Котката е била тук през цялото време. А ние я търсим, брат, ти с малко опаднеш. Дилан, а ти успя ли да го разходиш? Не, всъщност не успях. Но ако искаш, някой път мога да отидем да го разходим заедно. Да, може. Аз преди малко даже му намерих едно плешиво място и помислих, че му пада козината вече. Ау! Какво стана? Ударих се в един тъп ръб. Ау! Пак се ударих. И кой дава пистолет на сляп човек, бе? Тя сляпа и ще стрелям. И ти какво направи, братле? Зехто нямам. И аз седя се чуда. Едно, тя е сляпа. Идва от летището. Няма никаква логика тая маска да има пистолет. Ама тя имаше. Да, в точно този момент. А добре, тя за какво ще стреля към тебе? Ами тя явно трябва да е добре въоръжена. Всяко време някой може да прави чаква такова. Да, просто някаква пипаница иначе става. И тя какво направи? Спри се стрелям, като Джеймс Бонд. Като сляпия Джеймс Бонд. Нали сме живи, брат? Всичко окей. Май.